госпожа Радовска, която всички забелязахте, и да представя колежката доцент Ирина Димитрова, която отговаря за сухата част на рекреативната двигателна активност, за която ще говоря в презентацията. Т.е. всичко, което е пилатес, фитбол, аеробики, стречинги и така нататък, плюс мажоретни спортове, плюс гимнастика за жени с нормална бременност, с цел да се роди един здрав плод. Всъщност това е човека, който подготвя специалистите и очакваме дори един голям докторат, ако успеем да стартираме на време Баня Овча Кубас.